Ако красотата можеше да ухае, щеше да ухае точно така. Добро утро от сърцето на розовата долина, Казанлък. Днес ще те заведа там, където се ражда аромат, който светът не забравя. Българската роза. Когато береш роза в Казанлък, не откъсваш просто цвете. Взимаш със себе си парче от българската душа. Кажете ми, бабо, какво е розата за вас? Розата не, бабе, тя е като дъщеря. Грие се за нея цяла година, а тя те възнаграждава с всичко сухане, което остава. А светът я усеща и си мисли, това е просто аромат, но той идва от българска ръка. Тези ръце събират не просто рози, те предават любов. От поколение на поколение, от долина към свят. Знаеш ли, че българското розово масло е сред най-скъпите в Швейцария и продължава да изпреварва конкуренцията от Близкия изток? Родният продукт при органично производство струва 13 150 евро за килограм и въпреки, че България е малка, от тук идва над 70% от световното производство на истинско розово масло. Знаеш ли, че в Япония смятат, че ароматът на нашата роза повдига духа и носи късмет в любовта? Аз съм Илея Нова и днес се убедих, ароматът на България не се носи от вятъра, а от сърцата, които го пазят.